господин Бълков, победа, макар и по трудния начин дошла след продължение. Вашия анализ за това, което се случи тук. И най-напред честито. Благодаря. Аз искам да честите празника на всички българи и да поздравя моите момчета, че играха много мъжки, така както се полага на един празник български и заслужено победих. Казахте български празник и цял български отбор с млади момчета. И то характер и показахте, го това ли сте най-доволен освен от победата? Да, ние си имаме сега вътрешни анализи, които не от всичко сме доволни, не мога да кажем, че от всичко сме доволни, най сме доволни от победата, защото за купата се играе винаги един матч и който би продължава напред. Продължавате битка на два фронта, има ли някакви приоритети, някои от турнирите или ще се опитате навсякъде? Ами, нашия приоритет е матч за матч. Дали е за купата, дали е за първенство, не искаме менталитета на отбора да расте, в смисъл такъв винаги да се играе за победа и момчета да трупат много опит, пак казвам, защото са много млади. И така, победа след победа им дава самочувствие и се надяваме, че ще стигнем по-нависоко, отколкото сме си представили. И все пак за борба на няколко фронта е нужен доста широк състав, разполагате ли поне според вас с такъв? Значи при нас много сигурно сте запознати, няма титуляри, няма резерви, но има едно нещо, което днес се видя в първите 30 минути, който не влезе както трябва в матча, може да бъде сменен и на 15-та, на 20-та, на 30-та минути. Момчета може би нямаха ден, но компромиси във футбола не могат да се правят. Заравняването като че ли спряха да играят вашите футболисти, особено в атака? Да, имаше едно разколебаване в момента, който Ботев изравни, но пак е нормално. Пак говорим за изключително много млади футболисти, но бързо се взеха и веднага след изравняването, така 5 минутки, 10 максимум, взимахме отново инициативата в ръце и до края на матча мисля, че бяхме отбора, който искаме да победим. Капитанската лента днес Ивайло Чочев сякаш изигра най-добрия си матч до тук за тима. Значи гледайте сега, Ивайло Чочев, той изобщо не е за тук. Аз не знам какво прави даже тук. Той е футболист, който трябва да играе в големите лиги, Бундеслига, Испанска лига и другите големи футболни лиги. Това е един уникално интелигентен футболист български, който да му стискаме палци да е жив и здрав, да му е крака добре, ще помага много и на българския футбол.